Колко години вече си на сцената? Ами вече ще стане 50 години. А как разбра, че станеш актьор? Ами разбрах още в гимназията от тая учителката си по немски език. От кого? Учителката си по немски език. Защо? Тя много ме обичаше, понеже аз правих майтапи в клас и тя викаше: Калоянчев, молите се, напусти ми класа, няма ти пишо с две. И аз си излизах, няма да ми пишо с две. И тройки, четворки, тройки, тройки. Добре, на края на годината, последния срок дойде един мъж, учител Георгиев. И веднага, като разбрах колко знам, двойки, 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 и трябва да се ява на поправителен изпит. Брех мамо, стаже, аз поне не знам, че нищо не знам. Намерих един приятел в театъра, аз живея на 10 метра от театъра. Бат Данчо се казва, към Бат Данчо, ти живееш заедно с този учител по немски език, Георгиев. Кажи го 2-3 лафа да ми даде изпит, да ме врача. Вече му кажа. Той му казва, аз се зависим от това. Сутринта рано, 7 часа пред къщата му. Седим и чакам. Излиза той, и аз гутен так. Гутен так. Той, какво става, бе? Еми, аз днес имам изпит при вас. Е, какво? Е, викам, така, нали, Бат Данчо, викам, обадили ви се? Каза ли той гутен так? Каза, вика, да, всичко наред. Викам, хубаво, не го ли знаеш този език, толкова години си го учил, бе? Викам, знам го, бе, знам го, да не му объркате. И явявам се, аз виждате, личите, взимам аз едно личи, пада се, 10 реда от една книга да приведа, биографията на Шилер да каза и глагола ген да го спрегна. Кой е глагол? Ген. Гин-ги-ган-ген. Взимам аз сега, това ми дава ми той един речник, търся, гледам другите момчета, влизат, държат изпита, аз още търся първата дума. И му викам, господин Георгиев, тогава господин, това беше 46-та, 5-та година, на някои хора викахме господин. На, така, на други другари. На други другари. Да. Викам, господин Георгиев, той речник, викам, не е пълен, бе. Викам, как да не е пълен, бе? Как, дади ми един друг по-дебел. Ако той не е пълен, ще дам един друг още по-голям. Дари, той треса няма, ма. Вика, дай да един кой си направил. Дяма, празен ли си. Значи, вика, на първия въпрос две. И така високо го качва, не, двамата, те знаят немски. Той един е учител по рисуване, другия е по гимнастика. Те си четат вестници и списания. Те не знаят немски, само Георгиев знаеш. Такива бяха годините. Да. Това 45-46 година. Да. Бле, и това, що така вика, бе, уж Бат Данчо му говори, пък той така. И едно вика, втория въпрос, Шилер. Викам, Шилер. Аде, викам, аде, де. Вика, Шилер, бе, кажи, къв бе, що е, къде, къде си родил, с какво се занимава? Викам, мама, бе, викам, кой беше твоя, викам, бе. Шилер. Аде, и си викам сега, това е сега, да иска да ме прикара, да ми даде изпита, ако ни... Ей, това... Тая дума, дето казах, прекара. Да. Знаеш, към каши имаме с жената. Няма. Аз няма да я кажа, няма значение. Тя чува, тя тук... Няма да, не чува. Той, ако иска да ви даде изпита, аз ако не говоря, той няма да ми го даде. Аз трябва да говоря, реже. Те у нея дамата не знаят немски. Те мълчат като репи, мълчат. По едно време, аз по едно време, викам, що не взема да си измисля аз един немски език? Един език, му такива думи, дето света ги няма. И от време на време бутам Шилер. Ай, не, клай, не, зиги, зали, шиле, зали, спусти, зинги, занги, закъсунги, шиле, зали, спусти, зали, зали, зали. Той ме гледа, аз продавам. Зинги, занги, закъсунги, шиле, зали, шиле, зали. Вика, гинук. Гинук, значи, достатъчно, гинук. Викам, нямам за гинук, имам за шиле. Викам, за шиле. Абе, спри, бе! Удари по чина, вика, спри, бе! Вика, беше справа, има още 2-3 реда, вика. Вика, гледам го, мисли сега, мисли, какво да ма прави? Мисли, по едно време, вика, третия въпрос. Кой беше, вика, глагола ген, да го спрегна. Аде, де, ген, ги, как ген. Сигурен ли си, викам, абсолютно. Значи, навежда се така човека и така, той вече не му да ма гледа. Така, Да се махам. Излизам аз вънка, мен като ме снимат, ми плащат.
Той работи при нас. Добро момче, много наш човек. Излизам и го чакам вънка. Час ли мина, два ли, колко мина, излизам за той, аз подирам го. Господин Георгиев, той като бургас, видите, имат един лав. Викат, вуууу. Той като победа, викат, вуууу. Викат, какво правиш ти, бе? Викат, какво да правя, нали, Банданчов ми се обади да ми дарите, искате да... Абе, говориш ти, гледаш, слушам да... Нищо не разбирам, бе! Добре, викам, да не би да съм го забрал, той език, какво става, бе? Викам, колко ми писа? Колко ти пише, бе? Писах ти едно три деца, махаш от главата ми. Добре, викам, да, ти кой ще прави сега, бе? Аз стоям, викам, в казармата, викам, в ЖП училище, ем ще фана занаят, викам, ем, викам, така, викам, ще изкарам казармата. Ти си луд, бе. Стани артист, бе. Ти беше така нахален като артист, вика, нахален, вика. Един артист, вика, трябва да умее хубаво да лъжи и да си вярва на това, което говори. Ти го имаш това нещо. Един артист и в лъжата, вика, трябва да си вярва, за да го повярва, вика, и публиката. И така направих. Не отидох в ЖП училище. Коя беше тази тъжна роля, дето искаш да изиграеш, този тъжен монолог? Той е от кабарето, кабаре номер 2 имаме сега. Той е на Любчо Певски. Ако искаш, мога да го кажа веднага. Споведай. Безбройни са световните кръговратности, в които съвре човек и своя си живот. Докато е малък човек, стига да протегне ръчичка, да се усмихне или просто да каже мама и всички го трупат с похвали. И колкото повече се източва човек, колкото по-голям става, толкова повече похвалите намаляват, за да се изгубят накрая кой знае къде по трудните друмища на голямата световна похвала, за да се разпилеят глупашки битки, наивни победи и безплодни занаяти. Кога мравката срещне мравка, тя докосне с кръченце, за да й каже къде има зрънце, тревичка или сладко коренче. Кога се срещат две пчели, те танцуват разни танцове, за да се съобщат къде има повече цветни пръжец. А ние, людите твари, уж умни и разумни, все тичаме на някъде. Все ни остава време за човешка приказка, за крехката радост от окоръжителен поглед, за един единствен луч на взаимно разбиране и топлинка. А колко радост може да бъде, дами и господа, ако се поспрем за малко от тая непрекъсната гонитба на наивна слава власт, богатства, ако проумеем купителната на това неписанено ръкна, сам ръкна там, ако се спомним, че тичащите човек не само трудно диша, но и трудно се смее, че дори влюбените, кога се целуват, се спират на място. Лъжовенето е свят, господа, лъжовни са хората. Но най-лъжовно е времето. Чака то човекът да захласне в нещо красиво, в влюбени очи, румен залез и хоп, търго бръчка на лицето, резка на душата, бяло го плисне в косите, залепило печално устни. Какво се викате, а? Калата какви ги приказва, колко е нещастен. Нищо подобно, млади хора. У мене няма боязън. В тялото на всеки един от нас има толкова много фосфор, че от него могат да се направят 2000 клечки кибрид. Представете ли се какъв огън ще бъде това? А ние какво? Тук драснем клечка, там драснем клечка и накрая последната догаряща клечка лекичко пада в прибръзналите ръце на стария човек. Мой беден български народ, душата ти припускат гладни ветрове, в небята ти кълнат бурини, в домовете ти кълне безверие. Мой нежен и раним български народ, надарен и търпелив, лъган и ограбен от светове и интереси, от чужди съветници и свои безбожници. Мой нещастен български народ, ние твоите чада, където и да се намираме, граничим с България. И на тая граница битичари няма. На тая граница стои нашата съвест, нашата доблест, нашата толерантност, гробовите на тие, които са били преди нас. И люките на тие, които идват след нас. Мой нещастен български народ, заради страданието ти, поклон. Уважаеми дами и господа, когато няма хляб, има една стара приказка. Имало едно време един дядо и една баба. Когато няма сол, има сълзи. И от тях ще я добием. Но когато няма вяра, тогава е страшно. И когато нямате хляб, аз ще ви обичам. И когато нямате работа, аз ще ви обичам.
И когато се чудите как да свържете двата края, аз ще ви обичам. Спомнете си, че някой някъде ви обича. Тази страна ви обича. Слънцето, небето, цветята, горите, полята, морето. Че България ви обича. Млади хора, дано във вашите спомени звънне понякога и мой гласец. Дано във вашия път напред се гуши някъде и моя милс. Дано когато ме е доста тъжничко или веселичко, си спомните се, оля, стар господин, който в късните дни на есента на своя живот дойде при Слави Трифонов.